Здравейте, вие сте с 6-то видео на Мириам Джамбазова и този път темата ще е малко по-сериозна. Замислял ли си се, откъде всъщност идват тези малки сладки породисти кученца, котенца, зайченца и така нататък в магазините? Сега ще разберем. Чувал ли си какво е развъдник? Това са буквално фабрики, в които малките и техните родители се гледат като стока, а не като живущи, дишащи същества. Държат се в малки мръсни клетки и се лишават от човешки контакт. Когато женските са били вече заплодени няколко пъти и не могат да раждат повече, им се слага етикет отпадък. И след това или биват убивани, или изхвърлени. Много често собствениците на зоомагазините лъжат, че животните им идват от престижни развъдници. И така се свеждаме до темата на днешния клип, защо да осиновя вместо да купя. Какъв интересен въпрос с толкова много отговори. Голям ужас е колко много животни биват приспивани всяка година, просто защото няма място в приюта. Чрез всяко едно осиновено животно се освобождава още едно място за още един живот. Повечето приюти вакцинират техните животни и се грижат за здравето им. Често срещам мите, че ако животното се намира в приют, то значи е или болно, или злобно. Обикновено причината да бъде там е свързана с собственика, например развод или проблем с финансите. Нека си го кажем направо, ако купуваме животно, то ще ни излезе около 500-1000 лева, защото освен да се закупи самата животинка, тя трябва и да се вакцинира. Много породисти животни страдат от здравословни проблеми поради причините, които изброих в началото на клипа. Лошите условия за живот и прекалено често разплождане. Там се грижат повече за вида на животното, отколкото за здравето му. Все едно да използваш химия, да изглеждаш корав, а в същото време органите ти да се тровят. В съчетание с други породи, кръстовските имат по-голяма вероятност да имат по-малко проблеми, да живеят по-здрави, по-щастливи и по-дълго. Да си кажем истината, малките са много сладки, но да гледаш малко кученце е равносилно да гледаш бебе. Понякога е по-добре да избереш по-старо куче, вече обучено и успокоено. Така, освен че спасяваш живот, спасяваш и килимите си от инциденти. Последния път, като бях в приюта, имаше чистокръвен ротвайлер. Също така има улични кучета и котки, много хора се прибират оттам. Във Фейсбук могат да се намерят изключително много хора и групи, които спасяват животни и ги дават за осиновяване. И това беше всичко от мен. Благодаря ви за отделеното време. Моля, харесайте, споделете, абонирайте се. И ако не може да си позволите животинка в къщи, поне нахраните една отвън. Чао!